Имаме... Така, приятели да се запознаем. Аз съм Фифи Охара и съм на 17. Имате много яки гласове и искам да ми кажете 3 факта за вас. Много целувки, милички, обичам ви. Ей, ние много те обичаме. Мерси. Супер. Между другото не очаквахме нещо такова. Очаквахме хейтер, особено... Не, аз не очаквах хейтери. Честно казано, очаквах просто въпроси. Дори и въпроси мислех, че може да нямаме. сладки милички. Това е, да! Прекрасно е. Много ти благодаря, За гласа Фифи. не знам, звуча като... Да, между другото... Като катерица. Не звучим наистина. така, наистина. На живо звучим доста по-добре. Да, естествено. 3 факта. 3 факта. Така, 3 факта. Аз съм котка. Факт 1. Тя е перверзна. Много. Втори факт. Опитваме се да пробием в музикалната индустрия. Двете. Да. И третия факт. факт. Слушаме много яка музика. Точно така. И Slipknot. И Slipknot. И ето там също се вижда. Не всичко, но по-голямата част. И отново мерси, благодаря ти за страхотното съобщение. Просто писъците, когато го прочетахме, бяха. Да. Да, имаше и много демидж. Много хард. Шоколадче за теб и... Чао, чао! Чао, чао!